Намирате се в центъра на България. Но от най-хубавите кътчета на нашата страна. Ние се гордеем с нашето село. Село Труд се намира в централна България, много живо и будно село, което наброява над 5000 жители. Някъде още от 4 век съществува като населено място тук, в близост до Пловдив. Екипа на читалището участва в различни обучения. За нас това е важно, защото искаме да сме още по-полезни на хората. Ето една такава полза, която реално се усеща от местната общност. Това е участието на библиотеката ни в програма Глобални библиотеки. Един ден баба ми каза, че в библиотеката вече има компютри и кака предложиха да дойдем и да проверим. И когато дойдохме, разбрахме, че наистина има компютри и седнахме да играем. Имаме си програма, по която работим. Имаме един график, какво трябва да вземем през деня. Разглеждаме Word, Excel по-малко, правим търсени в мрежата, правим АБВ почта, който иска създаваме Facebook, който иска Skype. Най-напред бях чула, че ще започнат курсовете. Дойдохме тук с Донка и я попитахме и тя ни определи време, в което започнахме да се обучаваме. Най-напред започнаха с най-елементарните неща, как да включим компютъра, как да работим с него. След това ни научи как да се включим в интернет. Аз имам дъщеря в Англия. Започнах да говоря с нея. Виждам как дори възрастни хора стоят и ползват библиотечния компютър за връзка с свои близки. Търсят информация, която е свързана с битовия проблем на всяко едно семейство. Когато имам време, отварям и четем страниците, каквото ме интересува, било госби, било кой къде е направил, просто новини. Така че много разнородно ползването на библиотеката. Сутрин ставам приблизително 7 часа. Излизам вън, имам кокошки към 20 бройки, имам гладиоли цветя, който влезе, той иска букет, той не иска букет. Обикновено сутрин, като влиза в библиотеката, си пее една песничка, която е само негова. Чука се 2 пъти и влизайки казва цветя за библиотеката. Чичо Гошо е един обикновен човек, който страшно много ми помага. От начало, като завърших средно образование, отидах войник, в село Труд служих, поне в село знае, че съм кротък. И ме приеха за радиотелеграфист, понеже малко съм и музикален. Това има едно ключенце, така един зумер има и чукаме та-та-та, тири-та-та, тири-ти, тири-ти, та-та-та, та-та-та. 5 години бях старшина в казармата, обаче ние, като сме добри хора, не можем да търпим шапка на главата и направо се вълних. Бати Гошо, както се го наричаме ние, това е един много ценен човек за нашето читалище. Той знае примерно всички реквизит къде се намира, в какво състояние,
къде трябва да се приши нещо, къде трябва да се сложи. Като част от екипа го чувствам и в момента, в който дойде оборудването по глобални библиотеки, помагайки с други дейности в читалището, реши, че иска също да се обучава и да научи повече за компютрите в библиотеката. Аз си казах, викам след на библиотекарката, искам да се науча на компютър. Тя вика, готова би, Гошо. Нямам компютър вкъщи, ама като гледам така, всяка къща компютър има, гледат в Фейсбук, назад, напред. Искам аз да се науча. За първи път виждам стар човек на компютър. Това не е, че не съм виждал компютър, нали? Ама интересно ми така, нали? И тук съм си написал така, както са разположени там на самото табло. У, Е, И, Ш, Щ. Как са на клавиатурата, така съм ги написал и аз. С кое копче започваме нов ред, къде са точки, къде са запетайки, маркиране на текста, кой бутон натискаме, кога играе мишката върху текста, да може да се затворя всичко в папката, никой да не може да ми отваря, нали, да ми... И вечер, като се прибера в къщи, сядам си тук, само че бях ги направил на един по-голям лист и чисто просто уча буквите, къде е, коя буква на кой ред е, да ми е лесно, иначе като седна там няма да гледам тук да чукам, па там да чукам. Нали? Някой път бача Георги не разбира нещо и аз му викам, дай за малко да ти го оправя. И той ми дава, оправям го. Работа в интернет почнахме, нали, практически упражнения. Google, пишем горе и така, нали. Хванем за ръката и ми казва къде какво да правя. Google, пишем, горе в първа лента, нещо W, няколко пъти така и научих съм. Нали? Но той не спря до тук. В момента, в който приключи всъщност курса, той продължи да идва всеки ден, да пита, да повтаря. Влеза вътре и право си пускам компютъра да загрее, стиз малко, пускам си паролата, нали. Идва деца, влизат, това. Чудат се това от дядо на компютър, как може. Чакай. После не се натиска добре. С колко цифри трябва да ме? Колкото си искаш. Добре. Гледам за някои животни, които съм прочела някъде и не ми е станало ясно. Гледам как се рисуват някои неща в YouTube и играя на игри. Общо взето, мечтах да стана океанолог, обаче после като видях какво правят, се отказах от тази мечта. Пак нещо сме объркали. Нещото, което най-много обича да прави тук в читалището, подрежда автентичните сукмани, носи, в час е с абсолютно всичко, което се случва. Той ми е един вид като дясна ръка. Той е част всъщност от самодейния състав. Понеже съм и хорист към ансамбъл, има към 24-5 души. И аз съм един мъж самостоятелен там. Жените първо се дръпнаха първия път, а после ме харесаха и си останах там до последно. Той е издирил много такива автентични песни и ги е записал в една огромна тетрадка. 206 песни. Всичките почти ги знам наизуст и им знам и гласовете. Викам, що да ги не напишем в компютър, да ги има за винаги, за вечно. Библиотекар се рече, викам им, много хубаво ще направиш. В момента съм записал в читалището някъде към 170 песни. Имам още към 40-50 да пиша, ама тия дни. Така че подготвяме един материал за издаване на книжка с фолклорното богатство на село Труд. Ето този труд, който той полага, е един залог за това да предадем на поколенията нашия местния фолклор. Когато дойдат в библиотеката хората, те идват тук не само да вземат книга или пък да потърсят нещо по интернет, те идват и да споделят. Ето тук ролята на библиотекаря да бъде и душеприказчика, да умее да отдели достатъчното време на всеки един човек, който е дошъл тук. Тя е винаги готова да помогне на децата в учебния процес, когато имаме някои открити уроци. Тя буквално така взе куфарите, дойде и ни помогна с техниката. Откакто имаме техниката по програма Глобални библиотеки, мога много бързо да реагирам, да онагледим уроци.
Значи аз съм един от учредителите на новия футболен отбор и за възрастни, и за малки тук в Труд. С молитва към Бога създадахме тая нова инициатива за спорт тук в селото и за сега имат успехи, така и напредък. Но за мен беше много важно да свържим в момента футболния отбор, здравето на децата, оказването на първа помощ и по този начин с мултимедията, визуализацията стига много по-бързо до тях и много по-добре възприемат материала. Компютрите трябваше още преди, може би, 10 на години назад да влезнат в библиотеките. Чатим се с други приятели. Въобще голямо нещо е това. Сега, ако искате, мога да ви изпия глобални библиотеки, така както Морзовата азбука с ключе, да речем. Пита, пита означава буквата А. Пита, пита, буквата Г. Та, тит, буквата Л. Та, тут. Та, тилискит, тита, титит, та, тут, титит, та, тилискит, титит, та, тилискит, тит, та, тут, тит, та, титит, та. Написахме глобални библиотеки.